Oh, sh**. Здравейте всички от Vbox 7. Аз съм Бен 9.1. И... това е епизод 2. Епизод 2 на Call of Duty Modern Warfare. Каква Modern Warfare, бе? ОМГ! Епизод 2 на Call of Duty World at War. Много бъркам също. Това така е иначе втората мисия. Това е много опасно. Окей, аре пичо, дайте по-бързо. При нас ли правят Райан, да съм сигурен, че е да е безопасност? Май не е при нас правят Райан, жалко. Оу, шит! Виждате? Много добре са го направили. По-леко, бе. We got heavy MLG. And I'm also a rocket strike Japanese. И какво, страш просто да ги изнесат ли? Окей. Тиснахме 6, тук някаква муха има около мене. Оу, шит! What the fuck, бе? Айде. Това моето оръжие в мене, любимото ми. Аре. Как тука... има ножка, обаче. Що не мога да се използва за убиване. А може и да се използва, не знам. Внимайте по дървето, тук трябва да има някой. Ха-ха. Мъртъвци. MLG Nest. Аре, умри, бе. Ти се ни ги опърлят. Умри ти, казах, бе. То от моите аз го стрям. Да. Да. От моите аз го стрям. И тя вече не са от моите. О, да. Стига с ти MLG-та. Между другото, чуйте какво означава MG, това е Machine Gun. Аре, бе. Май го нацепих това. Окей, нямам ли... това в мене не беше ли M1 Garand? Това е някаква модифицирана версия на M1 Garand. Нищо, ще си взема два M1 Garanda да си имам. Както MLG. Сега и това ли е заредено? Ми то все едно има едно оръжие, като си замисля. Има разлика. Това не е... защото няма голямо значение, като си замисля. Абе, какво заимам аз с глупости? Бам, неко граната ви, мета ми умирате. Абе, сега няма сте толкова отворени. Граната ми метнаха. Да, познах. Окей, взема пистолета, защото понякога е доста полезен. О-о-о.
О, това е... Това е това азиатското оръжие, което го взехме в миналия епизод. Така. Презаредим. Пич, няма да се получи номера. Е готов. С един патрон. И това е тиче, бе. А, така. Добре. Аз в принцип съм от хората, които когато играят имат мисии и гледат да минат по-отстрани. По този начин им правя нещо като контратака. О, бонзай, ладко. Бум! Ела тук. Камикадзе. Това моя, какво тръгна да ми нали това, бати? Аре бе, камикадзе тъпо. Некви дини носят с тех, некви мангота. Дърветата си му се знае. Охо! Нещо това имаше голямо значение за мене. Колко хора ще ми влезем. Те само отстрани да не ми идват, това е важното. По-отпред могат много да ми идват. О, а то даже го убих така. Не, не съм само гранив. Оу, шит. А, така. Да видим това какво е. А, точно е това. Супер. Винаги е важно да имате някакво. Пратия, бе. По дърветата се качват. Маймун. Маймунджулъци ще ни правят тук. Е, това е класически капан. От втората световна. Мисля, че беше използван срещу танкове, за да не могат да минават през него. Поне така мисля, не съм сигурен. Не съм много запознат. Я, какво има това? Не ми върши работа. А може и да ми върши, я само да видя тук. Охо, фак, узнаете. Какво прави? Бонзай, елате тук, давай, ба! Ако някой такъв китаец ви дойде и веднага въцъкате и го пращате в ада. А може и в рая, не се знае. Бонзай! Още не са дошли такова. Все едно гледам българи. Е. Това не знам дали трябва да се приеме като обида или към... или като комплимент, защото все пак азиатците са доста интелигентни хора. Поне за момент. Тогава не ги знам дали са били интелигенти през втората световна война. Интелигенти. Аре бе. Май се дразна, когато на машин гъните има няколко човека. Убиваш един и веднага зад него застава другия. Аре, аре, престани бе. Тъпата картечница взе. Че сега. Оу, шит! Не знам какво умрях. Не знам от какво умрях. Аре бе, аре умиря бе. Веднага цъкате във бам. И готов. Така че не се притеснявайте. Аз трябва да се притеснявам. Бонзай, къде сте бе? Ще видите ви, бонзай. Кво направих? Една гранат. Не е за да меднеш граната понякога. Обърках бутоните. Айде тук трябва да излезе няколко говеда.
Окей, аре вие, вие направо ги изнесете, аз ще ги заобиколя малко е тук. Окей. Да, точно. Войника ми каза, че трябва да ги изненадаме. А ти, приятел? Умри. Най-жалкият начин да убия някой. Аре, не. Хоу, вземи. Знаех си, че ще ми излети някой така. Гадно. Пострелях по дървото. Аре, е това беше вече добро. Ева тук. Ева, защото тук героя ми не беше Марк Зъбчето. Само така ще им влезе и ще им каже. Апа! Чай малко са. А, по столата казват. Охо, охо, охо. Хоу, умри! Умри! Това е любимия начин да убия някой. Окей. Имат танкове, нещо да трябва да взема сигурно. Трябва да вземат някаква ракета. О, БОЛСАКС! Окей, не граната ми, такова трябва да взема. Ето тук сигурно има. Да. Изнасяте ги. Обадихме се спокойно. Да, но разговора не е струвал много. ОМГ! ОМГ, не! Окей, имам танковете. Окей. Той сме. Тук не знам какво чакат нашите. Окей, остана още един само. Чакам сега. Да ми зареди. Да ми зареди това. Окей, последният танк не го виждам къде е само. Това е проблема. А, тук е. Е, това е машингъна. Няма много голяма полза от него. Но в този случай май има. Окей, някъде напред трябва да е този танк, ама къде по-точно, един господ знае. Това е нашия танк. Техния къде? Техният танго е... Не трябва някъде... Е това тук да не е някъде, се ще видим. Да много унищожи, пак ако не е. Не знам. Нещо. Пропуснали са. Викаме това го взрива тук. Няма значение, че сте ми пропуснали. Добре, разбрах. Добре, пуснах. Пуснахме някаква бомба тук и тия още не са измерени. Бати хора.
Окей, танка им не знам, нямам никаква идея къде е танка им. Въобще как трябва да се ориентирам къде им е танк. Окей, ще паузирам, когато го намеря или го унищожа, тогава ще продължим. Е, най-накрая успях. Всъщност, нищо не направих повече, просто избих онези гадини. Като бяха е тук, ги избих и то ви продължи мисълта. Тук не фи... Оооо! Саливан го нацепиха, тук някакъв... Нещо мерника май ми засечи тук, ама... Не знам. И това е всичко от мен. Надявам се, че гледахте и втори епизод. Скоро очаквайте трети епизод. Довиждане.